Здравейте! Днес ще ви представим световния автомобил на 2023 година. Hyundai Ioniq 6. Един невероятно високотехнологичен продукт, който е базиран на напълно новата платформа за електрически автомобили на гиганта Hyundai. Ioniq 6 споделя в техническо отношение доста елементи с познатия и представен от нас Ioniq 5. Но надгражда с допълнителни технологии и с един дизайн, който се отличава със своята изключителна аеродинамика. Ioniq 6 е модел, който има коефициент на челно съпротивление 0,21. Това означава допълнителна ефективност в работата на и без друго супер високотехнологичната електрическа система за задвижване. За нея ще говорим специално тогава, когато вече се движим с автомобила. Сега ще обърнем внимание на други много важни характеристики на тази кола. Перфектната аеродинамика проистича от обтекаемата форма, от оформената като патешка човка задна част на колата. В същото време целият под е покрит със специални елементи, които наистина увеличават доброто проникване на автомобила във въздуха. Използват се специално разработени 18 и 20-инчови джанти, които са също със своя принос за изключително доброто ниско челно съпротивление на колата. Нашия вариант за тест е с 18-инчови колела, но има и много по-ефектно изглеждащи 20-инчови. В същото време има специално разработени елементи, като примерно едни допълнителни финни лайсни около предните колела, около предните арки, които създават въздушни завеси, подпомагащи проникването на автомобила във въздуха с по-ниско челно съпротивление. Ioniq 6 е с дължина 4,86 м и с разстояние между осите 2,95 м. Това голямо разстояние между осите плюс липсата на каквато и да е преграда между седалките, създава допълнителен комфорт и пространство в салона. Говорейки за параметрите на Ioniq 6, разбира се, трябва да споменем освен широкия салон, благодарение на увеличеното междуосие и възможността за пренасяне на различен багаж. Има възможност част от него да бъде пренесен в предния багажен отсек с големина до 45 литра или в класическия багажник, чийто обем е 401 литра. Разглеждайки дизайна и технологиите в Ioniq 6, трябва да споменем факта, че автомобилът е с 700 параметрични пиксела, които дават както част от оформлението на външната визия, така и много важна информация вътре в салона. Но част от тези пиксели оформят адаптивните предни светлини, които, разбира се, с висока технология за промяна на силата на светлинния лъч тогава, когато срещу нас идва автомобил, изобщо трябва да бъде осветен пътя по един или по друг начин. Прекрасната аеродинамика се постига с много прецизни решения, с активни елементи, които променят въздушния поток тогава, когато скоростта на автомобила е различна по време на неговото движение. Също така дръжките на вратите се прибират тогава, когато затворим и пътуваме с тази кола. Всъщност Ioniq 6 се предлага с доста сериозна гама от варианти за подобен тип напълно електрически продукт. Говорим за това, че автомобилът е с две батерии, с 53 кВт-часа и с 77,4 кВт-часа. Предлагат се варианти само с задно задвижване, с един електродвигател и с задвижване на четирите колела с два електродвигателя, какъвто е нашия вариант за тест в днешния ден. Цените на различните варианти варират от 97 000 до 123 000. Като динамичните качества на автомобилите също са много различни. Пробега може да достигне до
614 км с едно зареждане в версията, която е с силната батерия, 77,4 кВт-часа, само с задно задвижване. Разбира се, трябва и доста да се внимава с управлението на този автомобил. В същото време, версията, която е с задвижване на 4-те колела, пак с силната батерия, може пък да постигне ускорение от място до 100 км в час за 5,1 секунди. Пробегът при нея обаче е по-нисък, 519 км. Представяме един напълно електрически продукт. И може би най-важната негова характеристика е факта, че електрическата инсталация работи при напрежение от 800 В. Това означава, че ампеража, силата на тока е по-ниска. По-ниски ампераж означава по-малки загуби. Това пък води до удължаване на пробега. По-ниският ток също така означава по-тънки проводници, които са по-леки, по-евтини за използване. От друга страна обаче, начинът по който трябва да бъде изолирана цялата система е по-сложен, малко по-скъп. Пак връщайки се на предимствата на по-слабия ток, това означава по-малко пържене на батериите и така живота им се удължава. С 800 волтови инсталации работят изключително малко автомобили все още на пазара, а това дава възможност и за много по-бързо зареждане на батериите на IONIQ 6. Това дава възможност батерията да се зарежда изключително бързо и в двата си варианта. И с капацитет 53 кВт-часа и 77,4. Като на бързо зарядна, мощно зарядна станция може да се заредят между 10 и 80% в нея в рамките на 18 минути. На 50 кВт зарядна станция при 53 кВт-часа в рамките на 58 минути. А по-мощната батерия би могла да се зареди за 73 минути. При зареждането на Wallbox зарядна станция, зареждането при по-слабата батерия може да стане за малко над 5 часа, а на батерията 77,4 кВт-часа става за приблизително 7 часа и половина. Говорейки за високата технологичност на IONIQ 6 и работата на батериите, 800 волтовата система, няма как да не обърнем специално внимание на топломена, който се извършва в колата по време на движение. Оптималната температура за работа на батериите е между 25 и 30 градуса, но реално те работят в един добър режим между 18 и 35 градуса. Тогава, когато навън е студено, батериите по принцип се охлаждат и се затоплят с антифриз, който би могъл да използва енергия от подгряването на автомобила и веднага температурата да се повиши до около 18 градуса. Тогава батерията е по-ефективна, но в същото време се удължава нейния живот. Всяка една клетка в голямата батерия или в малката батерия е с 3,27 волта, но работи ефективно и животът е добър тогава, когато тя работи над 18 градуса. Тогава, когато пък температурата е твърде висока, в една изключително интересна топломенна връзка, антифриза, който е пряко свързан с температурния режим на батериите, се охлажда допълнително от фреона на климатичната инсталация. По този начин ние продължаваме да поддържаме един оптимален температурен режим в батериите. Изобщо цялата тази система от свързаности между антифриза за охлаждане на батериите, фреона, който използваме за климатичната инсталация, обратно антифриза, който пак използваме за да поддържаме оптималният температурен режим, е изключително важна за добрата работа и продължителността на живота на батериите на IONIQ 6. Някои други специфични елементи при управлението на IONIQ 6 също правят много силно впечатление. Да, автомобил е с много сериозна регенерация и дори
се налага спирачките да бъдат допълнително почиствани, което става чрез натискането на един бутон. Постоянно получавам информация за движението ни и за задвижването на автомобила по време на нашето пътуване от информационния дисплей, който е пред очите ми с диагонал 12,3 инча, в дясно е също с диагонал 12,3 инча, централния панел, на който се управляват огромна част от функциите в колата. Това, което прави впечатление при управлението на IONIQ 6, е поведение, което е близко до спортния характер на класически автомобил с задно задвижване. Предното окачване от типа MacPherson, задното е многозвенно и при карането на колата, тогава когато сега подавам газ, увеличавам скоростта, виждам много ясно информацията за това как работи в много по-голяма степен задния електродвигател. Естествено при него охлаждането, целият топломен също е на изключително високо ниво. Пробега, който ни остава в момента, е за 424 км при моето сравнително интензивно каране. Разбира се, IONIQ 6 разполага с всички системи за безопасност и контрол по време на пътуване, автономност от второ поколение, постоянно усещам начина, по който колата иска да се позиционира в средата на лентата. Това, което също прави силно впечатление, е примерно амбиантното осветление, то е с 64 нюанса и при ускорението на колата в определен интервал от движение дава ясна индикация, просто самия интериор подсказва, че се ускоряваме, че се движим по един динамичен начин с промяната на цвета. Режимите на движение са доста осезателно разграничими един от друг. Избират се от един специален бутон на многофункционалния вулан, а в средата на вулана има 4 светлини, 4 пиксела, които показват нивото на зареденост на батерията. Тогава, когато те започнат да намаляват, като брой, които светят срещу нас, означава, че батерията тя да бъде заредена. Естествено, това може да стане чрез намиране на нужната информация през навигационната система за зарядните станции по пътя и всичко останало. Салона има наистина изобилно пространство. Нашата кола, която имаме за тест, е с шибедак, с много качествен интериор. Голяма част от материалите, които се използват в него, са от много специално рециклирани материали, примерно пластмасови бутилки, които се превръщат в едни качествени нови материи, използвани широко в модерното автомобилостроене, но мястото, което има и за шофьора, и за пътника до него, особено на задните седалки, е много комфортно предвид липсата на централен панел. На самите седалки са с напълно нова революционна конструкция, с 30% по-тънки в сравнение с стандартния модел седалки, с който сме свикнали. Видимостта е доста добра, ако изключим сравнително по-тясното задно стъкло, но в крайна сметка автомобила има фастбек форма, форма на купе и така, подобен недостатък е напълно логичен и обясним. Въпреки че навън е доста топло, работи, разбира се, климатичната инсталация в IONIQ 6, разхода на енергия е между 18,3 и 15,1 кВт-часа на 100 км, което е наистина добър разход и говори за ефективността на колата, свързана с аеродинамиката, за която споменахме по-рано при представянето на колата и, разбира се, с начина, по който изобщо работи цялата електрическа инсталация на 800 В. Съвсем логично при пътуването с IONIQ 6 в салона е много тихо, комфортно, говорим за една електрическа кола все пак, но тя разполага с една модерна интересна технология и Active Sound Design. Цялото обзавеждане музикално е на Бозе и тази система позволява да се промени звука, да дойде при нас един съвсем различен звук,
при движението, особено тогава, когато се подаде газ, както светлинните диоди при скорости от 30 до 100 км в час ни дават информация, че ускоряваме, така и дава един различен звук от тази модерна технология за ускорението и за пътуването с колата. При оформлението на салона има някои много специфични, оригинални елементи. Примерно превключвателя за движение напред-назад е изнесен под вулана от дясната страна. Планки зад него дават реално усещане за смяна на предавки, респективно обаче променят режима на регенерация при спиране на колата. Постоянна информацията за състоянието на батерията и общо взето начина, по който използваме енергията в нашето движение. Благодаря ви за вниманието. Ще бъдем отново заедно с представянето на други нови продукти на пазара. Не забравяйте да се абонирате за канала ни в YouTube и до скоро!